Бяха и избягаха. Дойде чудовището. Тази вечер ще съм мила, добра и възпитана. Заклевам се, честна травестицка. В мисъл там това е моето място. Добре, мога да ти дам нещо тук. И така, конкурсът започва, ето и официалната част. Дами и господа, скъпи приятели, добре дошли на първия в България конкурс за транссексуални. Тиктокърката, може ли да слезеш, там пречиш на журито, ако обичаш? Дами и господа, първият конкурс за транссексуални е посветен на силата и красотата на духа в чуждо тяло. Конкурсът е посветен на хората, които са започнали да обмислят или да започнат трансформация на своя пол. За да се стигне до тази вечер, извървяхме дълъг път от множество кандидати до финал с смелост и амбиция достигнаха само 8, които тази вечер ще се борят за титлата лента и корона на Мис Транс в Глория. Но освен това и за голямата награда, чек на стойност 4000 евро за операция в клиника Морсанита на доктор Мерич Кумбул в Турция. След тази вечер една от тях ще бъде потулингована. Победителката ще може да се избере поставяне на гърди или корекция по лицето. Защото може вече да има гърди. Тази вечер целият награден фонд на конкурса надхвърля 6000 евро, като всички участнички ще получат и комплект терапии за коса от Адира. Марка, създадена от първата в България наука за косологията. Аплодисменти! Сценарият е дълъг, нощта ще бъде още по-дълга. Искам да обърна специално внимание тази вечер на хората, на които трябва да благодарим, на хората и марките, с чиято помощ това събитие не би било възможно. Много шум за домакините от клуб Александър! За невероятните наши приятели от клиника Морсанита на доктор Мерич Кумбул, тази вечер представени в лицето на неговата съпруга, генерален спонсор, госпожа Маргарита Кумбул. Искам да чуя и вашите силни овации за новаторите в грижата за косата. Домът на косологията Адира, сребърен спонсор в лицето на госпожа Радина Кръстева, създател на косологията, първата наука за косата в България. Повече за нейните открития можете да разберете на сайта adira.bg. Ще се завърти няколко пъти цяла вечер. Освен това, такова голямо събитие не може без медийно отразяване. Затова искам да ръкопляскате много за моя уебсайт, който е медиен партньор liveonline.bg. Който каза, утре ще се чете в сайта. Имайте предвид, че там първи ще научавате кои са победителите в форматите
Марти. Нашата победителка не сме я написали. Така. Сега, преди да продължим обаче, имам още една марка, един човек, едно място, което също заслужава вашите шумни аплодисменти. Хората, които ни приютиха и ни настаниха в своя дом, който се казва Хотел Магнолия. Аплодисменти за Светла, собственичката на Магнолия. Страхотно място в сърцето на Слънчев бряг, с басейн, с невероятна градина, с усещане за истински дом. Не мога да ви обещая преференциални цени, защото е постоянно фул. Скъпи приятели, виждам, че и вие усещате, че тази вечер ще бъде вълшебна. А вие ще станете част от една история. Цялата история, защото публиката също може да посочи своята любимка. Вие пишете история тази вечер, защото можете да гласувате за своята любимка онлайн на нашия сайт. Може просто да сканирате на видеостените QR кода или да напишете gayclubbg.com. Правилно ли да кажа? Господина не се знае сайта. Или просто напишете в Google Gay Club Слънчев бряг, няма друг. Можете да гласувате до края на конкурса, когато ще стане ясна коя е любимката на публиката. Да наплюмча. Цялата част с тежката задача да изберат първата в България Мис Транс в Глория е натоварено многоуважаемо жури. Нека да ви го представя. Шумни аплодисменти за представителя на генералния спонсор, госпожа Маргарита Кумбул, представител на турската естетична клиника Мурсанита в Турция, на доктор Мерич Кумбул. Ти се за увеличаване на пениса. Сега вашите аплодисменти за многоуважаемата госпожа Радина Кръстева, създател на косология, първата наука за косата в България и собственик на Адира, домът на косологията. Дами и господа, има и един представител на по-паловото поколение. Това е Емилио Стефано! Звезден хлапьор, стилист, който пристигна специално от столицата за събитието. Но има някой, който е дошъл от още по-далече. Тя идва чак от Френската ривиера. Следващият съдия в журито е мадам Дана Осиковски, почетен президент и основател на първата асоциация на транссексуалните на Лазурния бряг в Френската ривиера и главен организатор на гей-шествието, част от карнавала на град Ница всеки февруари. Дами и господа, сега искам да ви представя и основната виновна. Познавам я от 25 години и помня нейните първи стъпки, уверени и пълни с амбиция. Развитието й като човек и личност надмина очакванията и днес тя се превърна в обичана и уважавана знаменитост в нашето общество. Дами и господа, организаторът и продуцент на конкурса Мис Транс в Глория, Глория Йорданова! Страхотна си Глория, като малка същата, не си мръднала.
започнем с съществената част. Време е да дадем старт на първи тур. Официалното представяне на всички претендентки. Номер 1. Мис Емануела. Мис Емануела е на 26 години, родена в Перник. Занимава се с фризьорство и грим. Мис Емануела е зодия Везни. Дами и господа, номер 2. Мис Емануела Гранде. Скорпион. Дами и господа, номер 3. Мис Селина Делукс. Мис Селина Делукс е на 23 години. Тя е интернационално създание. Родена в Германия, в смесен брак, но живее в България. Занимава се с грим. Тя е зодия Скорпион. Дами и господа, на вашето внимание номер 4. Мис Мия. Основното ли занимание е провокацията по всички възможни начини. Монахите, защото има остри зъби, тя е зодия Лъв. Дами и господа, номер 5. Мис Дакота. Родена е в Шумен, но е космополитна личност и не познава граници. По професия тя е фризьор, но обича да показва най-много своите прически. Мис Дакота е зодия Везни. И сега много шум за най-младата участничка. Номер 6. Мис Николета Офишъл. Николета е родена в Монтана. Обича партитата и забавленията. Тя е зодия Русалка. Зодия Рибо. Дами и господа, не сме се приключили. Номер 7. Мис Валентина. Мис Валентина е на 28. Тя също като Николета е родена в Монтана. Образование е ресторантьор.
Риба. Дами и господа, номер 8. Последно, но не на последно място, Мис Антония! Антония е на 28 от Петрич. Тя обича нощния живот и язовия риби. Можете да пляскате, да викате, да крещите, да хвърляте сутиени по мен. Няма проблем. Тази вечер съм мила и добра. Това бяха всичките 8 участнички в първия тур. Нека да ви запозная с регламента на конкурса. Той включва 3 тура. Вече преминахме през малка част. В следващите кандидатките ще демонстрират костюм и артистични заложби, както и таланта си. А в третия тур ще дефилират с вечерни тоалети според тяхната представа за вечерен тоалет. Още веднъж ви напомням, че можете да гласувате за своята любимка. Използвайте QR кода, който се появява през 15 секунди и гласувайте. Можете да гласувате само веднъж. Всеки, който се опита да гласува втори път, неговият глас може да бъде прият, но ще бъде анулиран. Така, номер 7. Онлайн мабулка. Онлайн. Хорошо, окей. Да, конечно. Из Украина. Държа да напомня за нашите големи приятели и спомоществователи, генералният спонсор, естетична клиника Мурсанита, на доктор Мерич Кумбул в Турция. Аплодисменти да чуем. Браво, Маги! И нашият сребърен спонсор Адира, домът на космологията. Повече на adira.bg. Сега е време да пристъпим към най-интересната част, която знам, че всички очаквате. Благодаря ви, че не хвърляхте бутилки, докато изтърпите тази дълга пауза, но все пак момичетата отзад трябваше да се приготвят за втори тур. Втори тур, това е арената на тяхната артистичност. На този тур те ще покажат своя талант. Тук те ще се изявят, а от вас очакваме да ги окуражавате и да ги аплодирате силно с глас и аплодисменти. И така, поред на номерата. Нека да започнем с нашето пернишко чудо. Нали беше от Перник? Младата и много амбициозна номер 1 Емануела!
номер 3 На източник Селина край за Делукс. митна и слънствена кралица. Тя носи огън в погледа си. Посрещнете драк. Кралицата. Селина Делукс. Boy, turn it up a little louder, oh, candy. So you drive a little faster. It's like a magic tonight, but I'm feeling so high. Show my tan, slow right to top now. It's golden out all the time. Midnight sun kiss, get a little rest, I lay on your chest like this. Hold me like the pebbles in your hand, initials in the sand. Summer isn't over yet. Getting deeper with your heart out is my favorite part. Now we ain't gotta tell no one. I never I'm so in touch with it all. Feel protected by the moon and the stars. I'm walking barefoot, feel the grass in between my toes. Bombshell wind in my hair, baby, let it blow, yeah. It's been a while since I cried over something so nice. Show my tan, I know right. Roots up down, it's golden out all the time. It's the midnight sun kiss, get a little rest. I lay on your chest like this. Hold me like the pebbles in your hand, initials in the sand. Yeah, summer isn't over yet. It's getting deeper with your heart out. It's my favorite part. Now we ain't gotta tell no one. It's never ending midnight sun. Аплодисменти, много шум за номер 3 Селина, луксозната Селина Делукс. Много шум за номер 4 Мис Мия. Don't be stuck.
Miss Dakota! Дами и господа, номер 5, Dakota, Miss Nicoletta Official.
така, трябва често с много да сгреша. Точно като бях любен, точно ти се спря до мен. Как се изпи сега, как се случва това. Дела да се иска дома и да няма претръпване никога. И не нямам изобщо, с любовите нямам общо. Трябва да не разсъзнавам, искам те помогна. И не нямам изобщо, с любовите нямам общо. Не не разсъзнавам, не е твоя Много шум за Николета! Николета Official! Продължаваме, скъпи приятели, не сме свършили. Нека да видим нещо много горещо. Номер 7. Мис Валентина! Само стрелките нямат, белеги други, но ще се събуждаш, само всяка нощ е голяма. Ще ме търсиш, но мен да няма, да ми се спрях до стана. Имаш и ми се правиш на много, но люби
беше номер 7 Валентина, мис Валентина. И сега подчертавам, не по-малко атракция от всички останали, дами и господа, номер 8 мис Антония. Желаеш асистенция, мила? Да, точно се много мръсно. Долу ти звучи чиста. А ще искаш ли едно бухче? Едно бърцаче? Не си бърцаче. А някаква смукачка за фестачка. Как сте, Александър? Има ли влажни? Това е страхотно. Преди да продължим напред още веднъж, искам да ви напомня, че всичко това готиното нещо, което се случва, не можеше да стане без нашите приятели, които ни помогнаха за това. Още веднъж искам да ги поздравя и да ги аплодираме. Естетична клиника Мурсалита на доктор Мерич Кумбул, генерален спонсор. Думът на косологията Адира, нашият сребърен спонсор в лицето на госпожа Радина Кръстева.
Аплодисменти за медийният партньор lifeonline.bg, онлайн издание за лайфстайл и светски новини. Бавно, с бавни темпове, но сигурно вървим към следващия етап от състезанието, който също е много важен. Затова гледайте внимателно. Това е трети тур. Това е моментът на официалните тоалети, на вечерните рокли, на това, което нашите участнички си представят. Затова нека да ги аплодираме всяка една по една със своето представяне за вечерен тоалет в трети тур. Аплодисменти за номер 1, мис Емануела. Номер 2, мис Емануела Гранде. Номер 3, мис Селина Делукс. Номер 4, мис Мия. Номер 5, мис Дакота. Номер 6, мис Николета Офишъл. Номер 7, мис Валентина. Дами и господа, номер 8, мис Антония.
приятели, вървим бързо към финала. Няма да ви карам повече да чакате, защото има 8 участнички, които се подготвят отдавна за това събитие и тръпват в очакване да разберат резултатите не по-малко от самите вас. Разбира се, че аз съм най-хубава. Последни минути на журито, които имат нелеката задача да определят кои ще бъдат наградените участнички. Скъпи приятели, освен голямата награда от чек за 4000 лева за операция в естетична клиника Мурсенита, всички участнички ще получат по един комплект грижа за красота, за коса от Адира, което също е много важно, защото косата, като ви познавам тук, половината си ги скубите всяка вечер, като се напиете. Нека да аплодираме председателката на журито Глория Йорданова. Уважаемо жури, имате ли вече крайните резултати? За публиката трябва да видим резултатите на публиката. Нашият онлайн администратор ще трябва да спре да обслужва, за да ни каже резултатът от публиката. Глория ще остане, за да ни помага, защото имаме много награди. От нашите приятели са приготвили по един сет грижа за коса Адира, така че всяка една ще може да бъде красива колкото си иска. Нека преди да продължим да посрещнем с бурни аплодисменти всички участнички и претендентки. Скъпи приятели, за да връчи наградата на Адира, искам да поканя на сцената госпожа Радина Кръстева. Аплодисменти за нашия приятел, която дойде отдалече, за да е с нас. Здравейте! О, така. В сета на Адира, освен козметика, има и чек на стойност за покупка на стойност 100 евро. И лице на Адира, според госпожа Радина Кръстева, е Селина Делукс. Селина Делукс става лице на Адира. Номер 7. Трябва да посетиш задължително салона, Номер 7 де. Кажи номер 7. за да се погрижат. Ти си млада и имаш хубава коса, но все пак грижата никога не е излишна, нали така, госпожа? Благодарим ви много. За да връчи наградата за дебют на сцената е Глория Йорданова. Наградата за дебют се връчва на някой, който наистина е трябвало да събере много смелост, да положи много старание, за да се яви, може би за първи път на сцената. Аз се радвам, че тази сцена
е Александър, а наградата се връчва на Емануела! Награда за дебют, грамота и комплектната атира за прекрасната атира от Перник. Сега идва моят момент, в който аз ще наградя тази, която според мен би станала голяма звезда, защото има потенциалът в моят сайт lifeonline.bg да се пишат много истории за нея. Аз ви наблюдавах всички сте страхотни, много хубави, но има и някои от вас, които носят искрата на звездата. И за мен това е Антония! Антония, аплодисменти за нея. Страхотна си. Искам да ти кажа, и тази вечер може би е момента да обявя нещо, което никой не знае. Понеже гледам, че има доста OnlyFans-ърки тази вечер тук. Аз създавам мой OnlyFans канал. Няма да се бъркам с четки като тебе, но ще правя интервюта с интересни хора и каня първата участничка в моя подкаст в OnlyFans да бъдеш ти, защото съм сигурен, че ще бъде много интересно за теб. Скъпи приятели, наградата за сексапил и мис сексапил в конкурса става Мия! Номер 4! Благодарим ти, че разпръскваш този чар и този сексапил, защото наистина си много горещо момиче. И така избраха за най-артистична мис Антония! Тя ще връчи наградата за костюм, респективно туалет. Заповядайте на сцената. Тя подарява и един туалет от нейната модна серия Мис Дана. И наградата за костюм, туалет получава номер 2 Емануела Гранде. Освен това, тя ще получи също комплект продукти от Атира. Следващата награда е Мис Транс на публиката. Имаме ли готови Мис Транс на публиката? Имаме ли готови резултатите? И така, най-много гласове, зверска активност. Колко броя? С 60 гласа победителка е Антония! Избранницата на собственика на клуб Александър
тази, която ще подпише едногодишен договор за изяви тук, в Александър, и разбира се, след като преспи този договор с него, може да се удължи. И така, Мис Транс в Глория Александър Клуб, любимка на собственика, е номер 6. Николета, ти си добре дошла да се изявиш и на предстоящия конкурс Кралица на Александър, който ще се състои в края на месец август. Време е за големите победителки. Коя ще стане трета или така наречената втора подгласничка? Искам да поканя Дана Осиковски отново при мен. Втора подгласничка. Трето място получава кралицата корона и лента от Дана Осиковски. И това е номер 8 Антония! Лента, корона и награди за първата подгласничка и второто място. Моля, аплодисменти на сцената за Емилио Стефанов. Най-добрият клавьор сред клавьорите и най-големият палавник сред фризьорите. Дами и господа, първа подгласничка, второ място, напълно заслужено според решението на журито. Това е номер... Не знам кой номер е вече, че им обърках номерата, но тя е Селина Делукс! Моментът, в който трябва да поканя на сцената госпожа Маргарита Кумбул, представител на най-актуалната естетична клиника Мурсенита, и Глория Йорданова. Двете ще връчат короната, лентата, чек за 4000 евро, процедура в Мурсенита. На номер 7 Валентина!
Глория. Много шум за Валентина. Първата Мис Транса Глория 2026. Скъпи приятели, Глория Йорданова обещава, че това е само началото и заедно с всички наши приятели от Мурсанита, от Адира, ще създаваме още много прекрасни мигове за всички вас и за всички хора, които не се чувстват добре в своето тяло и искат да се трансформират. Благодаря ви много. Аплодисменти за Микслов Александър. Сега е момента, момичета, да си направим снимки, да се поздравим.